Здравей отново в рубриката с най-големите родителски митове. Случвало ли ти се да си мислиш: това дете нарочно ме дразни? Всъщност не е така. И днес ще ти разкажа защо. Когато си ядосан, а детето крещи, удря или протестира, съвсем нормално е ти да приемеш това като провокация. Истината обаче е, че децата са прекалено малки, за да могат да проявяват стратегически инат. Това е абсолютен мит. Запомни, зад всяко лошо поведение стои някаква неудовлетворена нужда, емоция или просто претоварване от детето. Това е неговата комуникация, неговият начин със своята незряла нервна система да ни даде сигнал. Хей, нещо се случва там на заден фон при мен. И когато ние си зададем въпросът: какво искаш да ми кажеш с това свое поведение, всичко се променя. Детето, например, хвърля храна. То го прави не за да те извади от кожата ти, а защото е изморено, напрегнато, може да търси вниманието ти или просто да проявява своето вродено детско любопитство. Нашата работа като родители не е да го наказваме, а да го научим да го преведем през емоцията. Промяната идва, когато вместо да наказваме симптома, започваме да лекуваме причината. Искаш да разбираш детето си отвъд поведението му. Да знаеш как уверено да подкрепиш развитието му, особено в трудните моменти. Присъедини се към пътешествието за родители. Оставям линк за безплатен тестови достъп в коментар.